Регионалната здравна инспекция с кампания за предоставяне на безплатни детектори за измерване концентрацията на радон в жилищни сгради. Инициативата е част от Националния план за действие за намаляване на риска от облъчване с радон. Ползите от нея бяха представени днес на работна среща в областна администрация. Радонът се образува непрекъснато при радиоактивното разпадане на уран в почвата и скалите. Като газ може да се придвижва на големи разстояния в почвата, достига до повърхностните земни слоеве и въздуха и прониква в помещенията. Министерството на здравеопазването съвместно с много други ведомства, други министерства, работим отдавна по национален план за намаляване въздействието на радон върху населението. Заедно с регионалните здравни инспектори организираме проучвания по области. В момента представяме проучване в жилища, т.е. раздаваме безплатно детектори за желаящи за измерване в жилищата си, защото това е вреден фактор, който риска е рак на белия дроб от него. Съчетаването с тютюнопушенето драстично увеличава риска. Затова това е профилактична дейност на Министерството на здравеопазването съвместно с други ведомства. Ние работим заедно и с Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Има лесни начини да се намали високите стойности на радон в сградата. Само първо трябва да се измери. Точно това Министерството отпуска безплатно пари. Ние сме измерили всички училища, всички детски градини в област Перник. Говоря да си потърсят какви са стойностите в РЗИ-то е дало протоколите на общините и на кметовете за това, че е важно за обратна информация да знаят хората и да си търсят какви са стойностите в училищата и в детските градини, където децата пребивават. А сега раздаваме и безплатно детектори в жилищните сгради. Радона е един, така да се каже, индикатор за качеството на въздуха, който дишаме. И е важно ние да знаем, както си пазаруваме плодове и зеленчуци, сирене и кашкавал, така да знаем какво е качеството, което дишаме в сградите. А в сградите по принцип трябва да има добра вентилация, но някой път може и да няма добра вентилация. Ние вредните фактори трудно ги усещаме. Нали? Най-накрая, след като стане ефекта, тогава разбираме, че положението не е добро. Радонът постъпва в сградата през пукнатини в пода, кухини във вътрешните стени, канали, комуникационни тръби, водопроводната мрежа, строителните материали, водата и природния газ. Защо до сега не се говореше за радон? Това е въпрос, който ми се задава непрекъснато и аз затова започвам от него. Сградите, които сме обитавали и са обитавали нашите предци, са дишащи сгради. Те не са запечатани с изолации, с дограма, която не пропуска никакъв въздух. Дограмата, знаете каква беше, през нея минава въздух, така наречената инфилтрация. И понеже радона не може да остане затворен, той просто си намира най-прекия път, за да излезе от сградата. Сега ние санирахме сградите, сложихме изолации, сложихме дограма, която запечата всичко и съответно затворихме пътя на радона да излезе. Затова и в предишните години, даже и векове, радона не е бил проблем, но в момента радона е проблем. И особено, понеже моите наблюдения са също в момента община Перник, имам данните за детски градини и училища. Срещам училища,
и детски градини 1880-1920 година с много високи стойности. Тези сгради са санирани, затворени, стаите на децата са хубави, всичко е направено както трябва, но радона не може да излезе. Просто от земята те нямат здрава основа, която да не позволи преминаването на радона, а тъй като са обитаеми сгради и няма как да се направи такава реконструкция, че да се изпразни сградата, да се сложат съответните материали, ще ви ги покажа какви са, и да се запечата както трябва. Т.е. трябва да се тръгне по други пътища. Има възможности, но някои от тях са доста скъпи. Единственият начин да се разбере обемната активност на радон в помещенията, които обитаваме, е да се извърши измерване. Регионалната здравна инспекция ще предоставя безплатно на домакинствата пасивни детектори, които се поставят в жилищата на далечно разстояние от отоплителни тела и извършват измерване за срок от 1 година. За намаляване обемната активност на радон в жилището се предприемат активни и пасивни технически мерки. Специалистите съветват хората при покупка или наемане на жилище да поискат информация за обемната активност на радон в помещенията и сертификат за използваните строителни материали.